Brazilian massage under classic. Yeah. Ok, je suis en route, hein. Pas de problème. Was machst du alles? Alles. Machst du mal was Blasen? Du mal was drin in deinem Arsch? Immer, es ist mein Pizza, Pochette, Pet, Pochette, immer sein. Ходим и лятото на плажа, с момчетата, вземем сибири, пием, пушим, дискотеките. Последният ми клиент беше за 240 евро, за 3 минути, само да му се изпикам в устата. А съм 100% че има и много по-зле момчета от мен. Сега мога да го кажа с ръка на сърцето, че аз не съм ходил за 20-30 евро. Ало? Само с балко. Има. Има салба. Има салба. Але са кей.